Здравейте хора, ще ви покажа на филм зареждане. То се състои от една беберонка, две листа и английски букви, които са разпръснати. И няма да ви покажам друго видео, ще ви покажа, защото сега бързам, защото имам да правя домашна, както виждате. Той е тук. И ще ви покажа днес скъпите маништа, защото съм се ги разпръснала малко. Така ми беше кутийката. Аз си викам, така правя. И когато гледам всичките маничета, даже отдолу има малко маничета. И не знам какво трябва да правя. Имам супер такива манички. И такива маниста имам отдолу. Да, после ще ги скарам. Скъпите маниста са ето тази прасковка. Тези две бомбончета. После ще ви кажа цените. Ето тези сини дикански маниста. Тези листа, които са ръчни, изработени от едно момиче. Стоища са скъпи. И ето тези листенца, които ще са по 20 стотинки, защото са ръчна изработка от една моя приятелка. Така. Много скъпо ще ето тези маниста, които са нови. В смисъл не са нови от сега, просто казвам, че просто са нова изработка. Които са просто гигантски. Са много малки, но в принцип, като се го виждаш реално, е твърде готино. Твърде готино и уникално. Следващото скъпо нещо ще е ето тази перличка. И ето тази чехличка. Това ще са скъпите неща. А тези ще ви кажа кои са запазени. Той да има и още много скъпо нещо. Кафенце. Вижте скъпо. Даже няма да е скъпо, защото е твоята маничко. Значи. Да, забравих да ви кажа, че ще кажа цените на тях. Маниста ще са по 50 стотинки. Бонбончета са по 60. Ковката е по 70. Пенцата са по 20. Чехличката е 1 левче. Първата 70 стотинки. Кафенцето 60 стотинки. Тези черни маниста са по 30 стотинки. Чистата са по 50. Да. Продължаваме към тези. Жабките, които са по цветни са по 10 стотинки. Чека 30 стотинки. 30 стотинки. Маниста 60 стотинки. Такава беберонка червена 70 стотинки. Всички по 5 стотинки. Това по 1 левче. Това по 7.